гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. С Анна Мария Конова. Здравейте, вие сте с пресечна точка. Нито за ден България не е спирала да помага на Украйна, няма и да спре. Категоричната си позиция заяви премиерът Николай Денков пред Володимир Зеленски. Визитата на българската делегация в Киев съвпадна с две ключови дати – годишнината от началото на руската инвазия и 10 години от анексирането на Крим. Темата ще коментираме и в предаването. На финала – за ротацията, но не на министрите, а на слънцето, която предвещава мощни магнитни бури. Доцент Петя Трифонова от БАН ще ни каже как се очаква те да повлияят на здравето ни. Понеделник е и е време да ви представим гостите, които тази седмица ще търсят пресечна точка. Посрещаме една дама, която знае как точните послания да стигнат до широката публика. Пепи Димитрова е експерт по комуникации. Започва кариерата си като репортер и признава, че носи телевизията в сърцето си, с която и до днес остава свързана като специалист по изграждане на имидж и обучител по медийно и публично говорене. Вече 20 години консултира корпоративния свят, съветник на публични личности и в институции. Завършила икономика на медиите в УНСС, магистър и по политология. Като запален планетарист, Пепи е готова да покорява върхове, независимо житейски или природни. И въпреки напрегнатото ежедневие, успява да намери време за себе си и хобитата си. А тази седмица и да направи своя коментар в пресечна точка. Пепи, в студиото при нас. Много ми е приятно да те посрещна и че намери време да отделиш и за нашето предаване. Нека да видим кой ще ти прави компания сега. Отново посрещаме една дама, която ще даде отговорите на въпроса защо. Доктор Велислава Донкина е клиничен психолог и доктор по психология към БАН, кандидат по психоанализа към Чикагски психоаналитичен институт и член на Американската психоаналитична асоциация. Университетски преподавател. Работи в областта на развитието и организирането на психоаналитичната грижа в болнична среда в България и ръководи Центъра за психоанализа и медицина на МБАЛ Надежда и Националния център по психоматика. Какво се случва и защо? Диагнозата на доктор Велислава Донкина тази седмица в пресечна точка. Много ми е приятно и вас да ви посрещна в студиото. И на мене също. Здравейте. Сега, за да не сме напълно в женско царство, при нас ще се присъедини и един мъж. Той знае как да прави бизнес, но знае и как да защитава правата на сектора. У нас да видим кой е. Ричард Алибегов е собственик на верига ресторанти. Стана известен в обществото като активен защитник на интересите на хората в развлекателния сектор и заведенията за хранене. Той е председател на Асоциацията на заведенията и е в ръководството на Конфедерацията на туристическия бизнес. Смята, че след COVID-кризата икономическата среда в бранша е тревожна и бавно се възстановява, като най-голямата загуба е на кадри. Когато не е в ресторантите си, Ричард Алибегов е в фитнес залата, а тази седмица в студиото на пресечна точка. Господин Алибегов, добре дошли. Надявам се да ви е приятно в нашата женска компания. Да видим сега с какво ще започнем. Ето и първата ни тема за дискусия. За нея се отправяме към Украйна, защото премиерът Николай Денков пристигна днес там на визита, заедно с министри от кабинета, за да препотвърди, че правителството стои твърдо на страната на справедливостта. Сега включваме оттам специалният ни пратеник Яна Николова за повече акценти от визитата. Добър ден от Киев, където преди малко повече от час завърши срещата на българския премиер Николай Денков с украинския президент Володимир Зеленски. Това е първата визита на българския министър-председател тук в украинската столица след началото на инвазията, пълномащабната инвазия на Русия в Украйна преди две години. Знаете, почти в началото на тази война тук дойде Кирил Петков, но Николай Денков в качеството му на премиер за първи път пристига тук. Това обаче далеч не е първата му среща с президента Володимир Зеленски.
Зеленски, защото именно академик Денков посрещна президента Зеленски в София миналия юли. Какво са си казали двамата държавни мъже на срещата на четири очи, няма как да знаем, но със сигурност двамата демонстрираха много топли отношения, изключителна благодарност един на друг за помощта, подкрепата и добрите отношения, които имат. Какво друго те са обсъдили по тема военна помощ, не стана достояние за всички нас медиите. Наистина срещата обаче е преминала в добър тон. Ето и някои от думите на двамата държавни мъже. Ние много ценим, че България е с нас заедно с Обединена Европа. Днес се срещаме в особен ден. Днес украинците си припомнят събитията от 2014 година и окупацията на нашия полуостров от Русия и началото на съпротивата срещу руските престъпници. България застава безпрекословно на страната на Украина в тази несправедлива и брутална военна агресия. Повече от 700 дни сме свидетели на ужасите на войната, водена от режима на Путин с една недопустима цел – независима и свободна държава в сърцето на Европа или да бъде подчинена, или да бъде унищожена. Още от думите на Денков, той каза, че защитавайки Украина, ние защитаваме и България. Дали обаче това се приема така и от българите, че тази война защитава сигурността ни? Пепи, да започнем с теб. Аз мисля, че за войната казахме много през последните няколко дни, особено във връзка с годишнината. Разбира се, няма нормален човек, който да не иска да види края. Сякаш малко надежда виждаме не толкова думите на нашия премиер, който е гост, колкото в тези на Зеленски от няколко дни, че мирни преговори с Русия вече са възможни. За първи път чуваме да го изговаря, в което виждаме някаква надежда. Аз обаче искам да кажа как на мен ми се струва това посещение на академик Денков и то няколко седмици, две струва ми се, след като председателя на Народно събрание Росен Желязков беше в Киев. Политиците ни, ако така се разминаваха по летищата и гарите на Европа и институциите във формата на щафета, сигурно щяхме да получим аплодисменти за това колко сме активни в външната си политика. Обаче тяхното поведение повече ми прилича на игра на гоненица на малки деца и по-скоро сякаш е време да спрат, да свърши тази ротация, да се намести който ще вземе външно министерство и да спрем да се излагаме, че мисля, че почнахме да се излагаме с това надгонване. Наистина. Да, отвори тази тема, която е по-голяма в вътрешно-политически план. Наистина, в момента, предвид ротацията, всяка една визита се гледа под лупа. Как си обяснявате вие точно сега това посещение на премиера Денков, при положение, че наистина, както Пепи отбеляза, само преди седмица също имахме делегация там, но от депутати. Господин Алибегов? Да, абсолютно подкрепям мнението. Това го наблюдавахме в Париж. Беше външния министър Габриел една седмица, след това академик Денков. Сега преди една седмица беше Росен Желязков. Сега пак мисля, че ние си имаме доста вътрешни проблеми да оправяме. Отдавна сме засвидетелствали подкрепата за Украина. На всички ни е ясно, че тази война трябва да свърши. За съжаление, не чувам от големите лидери, да, Зеленски го каза вчера или онзи ден за първи път, но от големите сили не чуваме думата мир много отдавна. Чуваме, че се праща оръжие, чуваме, че се пращат пари. Едните взимат оръжие от Европа, Русия взима оръжие от арабските страни, но нито оръжието, нито парите ще доведат до край на тази война. Всеки ден умират млади хора, а всъщност никой не е говорил за мир. И ако това, което казва господин Зеленски, е истина и те биха поканили Русия, аз мисля, че Русия следва да откликне, тъй като за победа в тази война не може да става дума от нито една от страните. Някой без значение кога ще свърши тази война. Това е в интервюто на Путин пред западните медии, което даде, но наистина тук ще видим как ще се отрази ситуацията. Връщайки се обратно у нас, прави ли впечатление, че като че ли и вече за евроатлантическите ценности започват да се нацакват кой е по-голям евроатлантик? Взимам думите на Борисов от уикенда, когато отбелязахме две години война. Той каза, правителството на Кирил Петков, предишното, се хвалеше, че не е дал нито един патрон. Реалната помощ започна сега от нас. Госпожо Донкина, на вас как ви изглежда това отстрани? Действително и в подкрепа на коментарите, които правим сега и мисля, че е видно за всички в така общественото мнение, мнението на хората, обществените нагласи, има едно усещане, че като че ли в последно време струва ни се, че всеки си играе своята игра и че прави нещо, което е оправдано от неговите лични интереси. Може би, ако се върнем малко назад,
едно подобно усещане имаше, ако си спомняте, по време на пандемията, когато се говореше за ваксините. Тоест, може би опираме до това отношение, което един държавник, а не политик би трябвало да има. Тоест, ние може би повече оставаме с впечатлението, че управляващите ни са политици, които следват своите собствени интереси и своята собствена визия, отколкото идеята да бъдеш добър родител на една държава, на една нация и на хората в нея. Което в страни като нашата, ние имаме такава негативна история, в което доверието към институциите принципно е ниско, мисля, че играе много лоша услуга. Защото хората се алиенират и отново се появяват тези коментари. Абе, всъщност, за нас на никого не му пука. В този смисъл, чий интерес ще наделее по време на ротацията, защото през уикенда отново се разменяха едни проценти, кое как ще се разделя. Днес Кирил Петков каза, че Продължаваме промяната притежава 2-5% от властта в сумарно в всички институции. Въобще смятате ли, че при следващата си визита Николай Денков, например, ще бъде външен министър? Аз смятам, че когато имаме брак по сметка, без значение колко са семейните скандали, развод няма, докато излиза сметката. А в момента така изглежда разпределението на силите, като че ли сметката да излиза за всички участници. Беше интересно наистина какво ще се случи на, при ДПС, защото свикнахме през последната една година новините за избори или за съществените решения да ги чуваме от Делян Пески и от хората около него. Така че при Делян Пески и Христо Иванов видяхме тук с психолога, ще кажа много повече, един сблъсък на азове и на его, отколкото каквито и да е политически послания. Там беше единствено личен конфликт, докато политически послания за избори не чуваме от никого. Затова цялото това нещо прилича на буря в чаша вода. И за мен ротацията дали на 6 или на друга дата ще се случи със сигурност. А за съжаление, процентното разпределение напомня една пица, ако си спомняте пост на едно време един министър искаше да ни разпределя и тогава бяхме много чувствителни, много емоционално реагирахме с това ли е за вас държавата. Вижте колко години по-късно стигнахме много по-зле, защото сега наистина се дели на парчета и проценти. Ние обществото обаче не реагира по абсолютно никакъв начин. Представете си, този документ излезе от така преди 5 години в медийното пространство, където две партии решават да направят, да разделят държавата 50-50. Това щеше да предизвика бунтове, стачки, щяха да спът хората по улиците. Сега вече, както казахте и вие, абсолютно хората са изгубили абсолютно всякакво доверие в институциите и това показва абсолютно слабия интерес към иначе сам по себе си така представен скандален документ. Дали ще се стигне до ротация? Най-вероятно ще се стигне. Няма да е на 6-ти в никакъв случай. Най-малкото НП имат организация на 5-ти и 6-ти. Няма да са тук госпожа Габриел и господин Борисов. Най-вероятно ще се стигне до ротация. На каква цена ще се види също, тъй като ако нещо се разбра от конференцията на ДПС много ясно, то беше посланието на доктор Доган, че избори 2-1 са абсолютно нежелателни. Когато политик от неговия ранг каже такова нещо, може да сме сигурни всички, че най-вероятно избори няма да има. В подкрепи на това какво каза Кирил Петков, той има предвид, че всъщност техния електорат се свива от 5% не колко имат във властта. Никой в момента, нито от Продължаваме промяната, от Да, България, няма интерес от ходене на предсрочни избори. И затова мисля, че ще има някакво разбирателство. Кратко, но някакво, сигурно с някаква визия, която ще се чакат изборите в щатите. Но пък изглежда като че ли не бърза, защото ето Денков е в Украина, Мария Габриел в момента е в Йордания, докато ние седим и чакаме да чуем оценките. Може би и самите министри, нали, за да знаем как върви самото правителство. На този фон пък днес имаме и скандал. Отново ДАНС е изгонил двама руснаци, за които се смята, че са извършвали подривна дейност в България, използвали български имената. Та пропускат ли се важните проблеми за страната ни в тези политически спорове, госпожо Донкин? От една страна, всяка страна в съвременния свят има разузнаване, има контраразузнаване. Това, нали, не са неща, които би трябвало да очудват когото и да е. Още повече, когато се случват такива събития, като тези, на които сме съвременници. Много е хубава тази метафора с брака, защото, ако ми позволите да го ползвам, наистина изглежда, дори това да не е било по сметка, да е било по любов, като на един развод, в който всеки от родителите толкова въвлечен в това той да бъде правия и да използва
използва децата, за да накаже другия за това, което се случва и да си защити собственото достоинство, че някак за важните неща не остава време. Ще видим дали ще се разтопят ледовете между некоалиционните партньори. Обсъдихме и визитата в Украйна. Сега ще погледнем след минути и към една друга визита на представителите на Хърватската централна банка у нас. Те дойдоха да споделят опита си от приемането на еврото, но дали вървим по техния път и какво губим и печелим, ще дискутираме след минути. Продължаваме дискусията с нашите гости Пепи Димитрова, Велислава Донкина и Ричард Алибегов. Всъщност се отправяме към една тема, която буди много въпроси, очаквания, но и страхове в обществото. Еврото не доведе до покачване на цените, инвестициите се увеличиха. Тази равносметка направи управителят на Хърватската народна банка пред български депутати и министри, а финансовият министър Асен Василев препотвърди, че очаква еврото да замени българския лев от началото на следващата година. Сега повода всъщност на управителя на Хърватската банка да дойде тук и да даде добрия пример за това какво трябва да прави българската държава, правителството и институциите, така че да приемем по-скоро българския лев. Но вие знаете самите, че тази тема е съпроводена и с много спекулации. Защо според вас е така? Господин Алибегов, да започнем от вас. Защо има много спекулации? Да. Защото няма никаква разяснителна политика от страна на държавата. Затова има вакуум, има място, което е оставено за спекулации. Защото не трябва да има никакви спекулации относно еврото в България. Ние оперираме с евро от години. Купуват се имоти в евро. Ходиме всички в чужбина, се пътува масово. Айде, не всички, разбира се. Коли се купуват в евро. Найеми се плащат в евро. Еврото за България не е абсолютно никаква изненада на фона, например, както се прие в Европейския съюз, в Австрия, в Германия. Там имаше референдум. Но от днеска за утре те не бяха виждали евро. Докато ние оперираме от години с евро, знаем какви са ползите. Това, което са казали и днес от Хърватската банка, да, за инвестициите, разбира се, за инвеститорите ще е по-добре. За нас самите ще е по-добре, че ще спре това превалутиране в банките. Тоест ние ще плащаме по-малко такси, въпреки че банките вдигат таксите всеки ден. Но когато стане дума за доходите, за заплатите, за спестяванията, хората започват да се притесняват. Няма от какво се притесняват, защото ние имаме валутен борд. Тук не може да има никакво съмнение как ще се превалутира еврото. Докато в Австрия се случи и там имаха загуба над 25% от доходите си, това в България не може да се случи. Ние имаме валутен борд. Тук е ясно. Това е лев 95 и не може да бъде нищо друго. Така че всички тези страхове са неоснователни, но проблема и те ще нарастват, ако държавата не започне много скоро, много мащабна разяснителна политика. И това, което за последно искам да кажа, че според мен беше грешка, че няма референдум. Защото в Австрия имаше референдум, в Германия, в държава... Да, но нали знаете, че тук спорят, че така или иначе, подписвайки договора за присъединяване към Европейския съюз, ние сме се съгласили. Въпросът беше това? Дали да е какво сега това? Или да се отложи защо във времето. Защо да не питате хората, искате ли евро или не? И защото политиците се опасяват, че може би ще кажат не хората, ами че ще кажат не, защото няма разяснителна кампания. Защото никаква друга логика няма по да кажа. По отношение на кампаниите, да питаме и Пепи, тя е точният човек, понеже отговаря за връзките с медиите. Наистина виждаш ли такава кампания? Въпреки, че на няколко пъти се започваше и се говореше, че ще има такава... Да, говореше се епизодично. Аз не си спомням годината, но точно когато хърватите приеха, вице-премьер Пеканов, правихме една комуникационна кампания. Кратичко, така в рамките на няколко месеца опитахме да отиде в Хърватия, донесе касови бележки, разглеждахме ги как изглеждат, опитахме се да обясним на хората, че практиката е добра. Въпросът е, че пропагандата е много силна, пропагандата играе с страховете на хората. Хората наистина се страхуват, че ще влязат в магазина и хляба вече няма да е един лев, а ще бъде едно евро. И докато това се повтаря и се спекулира, господин Алибегов ще каже, значи вече няма да ми бъде 33 лева. Нали? Сметката ще бъде 33 евро. Това е разбирането на хората. И трябва да имаме ясни механизми. Тоест ние в момента нямаме програма. Как да направим комуникационна кампания, като аз още не съм видяла разписано подробно програма за това, кое действие след кое ще бъде днеска. Каза
управителят на БНБ, почваме да сечем монетите. Но вие още не сте ни казали, кажете ни го, какво ще стане с депозитите? Автоматично ли ще се трансферират левовете? Имаме огромен обем пари. Би трябвало. Но който е чел и се е поинтересувал, разбира за това. Управителя на банката на Хърватия каза, че това е бил един от най-тежките моменти, когато депозитите е трябвало да бъдат прехвърлени. Аз имам една теория, която най-вероятно не се харесва и не е много подходяща за национален ефир, но трябва да си казваме нещата, за да видим как да се борим с тях. В България има много пари в брой. И всъщност в Хърватия са имали същия казус. Как ще стане обмяната на парите в брой, ако парите не са сплатени данъци? Нека, как се казва, слона е в стаята, всички го заобикаляме и никой не иска да каже къде е същественият въпрос. Аз се опасявам, че както преди години туби с бензин се разнасяха от държава в държава, едни пари ще започнат да ходят в Сърбия да ги обменят, защото тук ще има лимити, ще трябва да е ясно как се обменяш парите или поне това е говоренето. Това е проблема за тези, които си държат парите по джушека. Да, и между другото, пряка връзка за това и пазара на имоти в България расте много динамично през последната една година, защото за българите, ако имам пари и ги вложа в имот, така успявам да ги изпара този популярен израз. Така че имаме си въпроси за решаване. Трябва да си кажем истината какво е на масата и как ще ги адресираме тези проблеми, за да може хората да спокоят. Иначе пътят е един и е ясен и наистина банковите такси, трансферите, вече толкова много пари вървят между България и другите европейски страни. Крайно време е да затворим тази страна. Госпожо Донки, на вашия прочит от гледна точка на експертиста, защо хората толкова се страхуват? Защото, както казаха Пепи и господин Алибегов, че не се комуникира достатъчно добре с тях или пък много са си патили и когато им се обещава нещо, което ще е много хубаво, те си имат едно на ум, че може би няма да е толкова хубаво. И двете неща със сигурност, но безспорно онова, което ражда най-много страхове е неяснотата. Неяснотата и несигурността са двете неща, които дестабилизират човешкото същество, човешката психика в най-голяма степен и ние се опитваме интуитивно да изнамерим всякакви механизми, да им противоборстваме и да имаме едно усещане, така че имаме някакъв имагинерен контрол над нещата. И затова наистина разясняването, получаването на информация е най-силният кос, защото когато нямаме информация, нашето фантазно е свободно да извади всички наши идоли и демони, които ние да подредим в света навън, защото това все пак ни създава някакъв порядък. Тоест, нали, да се страхуваме от нещо и да си обрисуваме една ужасяваща картина, все пак подрежда света и казва кой е лошия. На всичкото отгоре, аз мисля, че дори хората, които нямат много пари с неплатени данъци, в България предпочитат да ги държат в брой, защото битува едно такова усещане, че това ти дава свобода. Защото иначе ти си проследим, искат да те контролират, някой иска да знае ти кога, какво си плащаш. Точно така, да, и някакъв тип сива икономика, която дори хората, които разполагат с ограничени средства, предпочитат да толерират. Отново заради тази история на нашите страхове, бедност, негативен опит и най-вече, може би, неинформираност. Защото, действително, да, извинявам се само това, хората си представят 33 лева, че ще станат 33 евро, което е 66 лева. И това смятане върви постоянно. Но понеже се хващам за думите на господин Алибегов от преди малко за референдума, според вас щеше ли да бъде това наистина една отправна точка за политиците да решат дали сега е момента да се предприеме тази стъпка? За мен българите щях да кажат не. И тази прогноза на политиците беше права. Това щеше да е отправна точка на политиците, ако българите кажат не, а те щяха да кажат не, да се вземат в ръце и да разяснат за какво става дума. Какви са всички ползи, защото за вреди в този случай при нас, заради валутния борд, пак казвам, не може да става дума. Така че просто те не са си свършили работата и най-лесно беше да кажат, бе, няма да питаме хора, защото ще вземат да кажат не. Разбира се, че ще кажат не. Вие като не сте сигурени, никой нищо не ви е казал, а пропагандата е много силна, ежедневна. Нашето едно от предложенията, извинявам, само беше веднага всички цени в магазини, в заведения, без значение къде, една година да бъдат в левове и евро. То по принцип може, според плана трябва да е така, за да могат хората да си направят месеца. Месеца. Аз смятам, че една година трябва да бъде така, за да може да се види. Има ли, защото това, което мен ме притеснява, са недобросъвестни търговци. Добре, но днес управител на Българската народна банка каза, че единственото, което е разликата между Хърватия и България, е защото тръгнахме образно казано от една писта, това е политическата ситуация в България. Смятате ли, че наистина, ако не изпаднахме в спирала от избори, щяхме да сме по-близо до еврото и вече щяхме да сме членове, както Хърватия?
Не, ние не бяхме подготвени. Те наистина бяха подготвени, имаха план. Ние план, дори да кажем, че тук там са се появявали някакви откъслични елементи от него, реален истински план никога не сме имали. И то защото си имаше сили в България, които търсят отлагане на еврото. Отлагане търсеха и тези, които искаха референдум. Както знаете, БСП го заявиха на официално от трибуната на Народното събрание, че не му е времето в период на инфлация и рецесия. Тоест, ние винаги измисляме причина. Днеска точно, когато и управителя на БНБ каза, че имаме три положителни, най-вероятно можем да прогнозираме три положителни ефекта от приемането на еврото, излезе новината за рецесията в Германия. И веднага тази новина беше грабната от противниците, за да се възползват от нея. Ще видим, дебата е дълъг по Германия, тази тема. Германия, да. Само да кажа, в рецесия по съвсем други причини. Абсолютно нищо общо със себе. Да, въпросът имаше предвид, Пепи, как ще се интерпретира тази информация. Всяка информация се интерпретира и хората би го заблуждавали. Ние имаме този комфорт на валутния борд. Това не трябва да го събраме. А пари, който има в брой и така нататък, има change, има къде да се сменят, има къде да се подготвят. Не от днеска за утре, не изненадващо. Може би да, ключа в разяснителната кампания. Дали ще я видим флипсата скоро, дали ще влезем скоро в еврозоната, предстои да разберем. Благодаря ви за дискусията днес. Очаквам ви утре отново с интересни теми. Сега е време за кратка пауза. След това ще си говорим за магнитните бури. Всъщност се оказва, че най-мощната от 7 години вече е тук. Как ще се отрази на здравето ни, ще разберем след минути. Пресечна точка продължава. Преди дни станахме свидетели на най-мощното изригване на слънцето от 7 години насам. За това предупреждаваха и западните агенции. За по-малко от 24 часа слънцето е изхвърлило три вълни от X-клас, най-високия магнитуд по скалата за измерване на интензивността на слънчевите изригвания. Цялата тази сложна терминология сега ще ни обясни доцент Петя Трифонова, която е заместник директор на Националния институт по геофизика, геодезия и география на БАН. Здравейте и добре дошли. Здравей. Колко често се случва такова изригване? Самия факт, че казваме, че за първи път от 7 години, какво ни говори? Ами това е едно от най-мощните изригвания, които наблюдавахме. Със сигурност най-мощното за този слънчев цикъл. Не се случва често. И такива изригвания много вероятно да причинят и магнитни бури, за което така алармираха много колеги. Ние даже очаквахме, че вече ще има магнитна буря, но казвате, за сега хората могат да се успокоят, че на този етап това не се случва. Така. Какво е важно при изригване на Слънцето и защо се следи толкова отблизо от специалисти като вас? Слънцето е нашата звезда, така че астрофизиците хвърлят много усилия, много прибори наблюдават Слънцето, много апарати наблюдават слънчевата активност. Изригванията стават на едни такива специфични области, наречени активни региони. И това, което учените наблюдават, е разположението на тези активни региони на слънчевия диск. Колкото повече такива активни области има насочени към Земята, толкова по-голяма е вероятността някой от тях да изригне и съответно да причини магнитна буря на Земята. Какъв е ефектът върху Земята? Това, което се случва при едно изригване на Слънцето, е изхвърляне на много големи количества от плазма, от заредени частици, които полетят в междупланетното пространство и в рамките на 72 часа или около 3 денонощията достигат до Земята. Тук взаимодействат с земната магнитосфера, проникват през ионосферата и успяват да смутят земното магнитно поле, като причиняват такива много резки, много големи скокове на стойностите на магнитното поле, които най-често се усещат от хората и които всъщност имат така потенциала да засегнат техниката на Земята. Да, всички знаем, че когато има магнитна буря, устройствата, не само телефоните, но и всякакви други, така да кажем, дават накъсо. Това ли е основният ориентир, по който можем да разберем, че има магнитна буря? Въобще е задължително ли е хората да я усетят? Не е задължително хората да усетят. Отзад напред ще отговарям. Усещат я само хората, които така ги наричаме метеочувствителни, които усещат не само магнитните бури, те усещат и промяната на времето, промяната на атмосферното налягане. Всякакви такива параметри на околната среда им влияят съответно на промяна на техните физиологични параметри, като кръвно пулс, главоболи и други симптоми. Това обаче, което е всъщност много опасното, то е пораженията върху техниката. Защото, както казахте, комуникацията
тя минава през сателити. Сателитите, намиращи се в горните части на атмосферата, те са много по-изложени на опасността от магнитните бури и от тези потоци от частици, които формират много силни токове във високите части на атмосферата. Ето защо комуникациите са най-застрашени при такива явления. Защото всичко минава през сателити, телефона и телевизията ви, предполагам, и всякакви такива електронни операции, които се случват. Едно от така от значимите събития, които се отбелязват като резултат от такава магнитна буря, е всъщност падането на електричеството за повече от 24 часа, което се случва в Канада през 1989 година при една от силните. Тоест това също може да се случи при магнитна буря. Да, уязвимите съоръжения, понеже магнитните бури водят до формиране на много силни токове. Когато има токове в атмосферата, съответно се индуцират напрежение в електроразпределителната мрежа, в големите трафопостове, в дългите кабели, които свързват отдалечени територии. Да, но оттам започнахме разговора, че наистина едно от 7 години насам е най-голямото слънчево изригване. Това означава ли, че ще има някакъв ефект върху хората, въпреки че не е регистрирана магнитна буря, или очаква ли се примерно в следващите дни да настъпи такава? Ефектите, които се наблюдават от всяко слънчево, силно слънчево изригване, са най-общо взето три. Първият ефект е разпадане на радиокомуникацията, която се в дневната част на Земята, тази, която е обърната към този момент от Слънцето, защото тези лъчи, които се излъчват при самия взрив, при самото изригване на Слънцето много бързо, в рамките на минути достигат до Земята, и тогава е затруднено разпространението на радиосигнали. Вторият ефект са радиационните бури. Тогава, по време на тези радиационни бури, които се формират, вследствие от това изригване се формира и радиационна буря и се наблюдава разпадане на радиосигналите. И това е съвсем нормално. Радиационните бури засягат най-често полетите, защото много се повишават количествата радиация, които се усещат на височините, които се извършват. Как може да застраши това полета при едно слънчево изригване? Тоест хората, които в момента им предстои да летят, да не ги стряскаме, да? Значи това мина. Това мина, като ефект от слънчевото изригване, мина. То е по-краткотраен ефект. Няма как да застраши полета, просто се увеличава дозата радиация, която се поема от екипажа и от пътниците. Другият ефект е свързан с това, че на полети, които са над така по-високо на по-високи полярни ширини, над 50 градуса географска ширина, може да се разпадне комуникацията и връзката между самолета и Земята, но това е нещо, което рядко се мина. Случва, да. Рядко се случва, само при много силни изригвания. И това, което се очакваше, беше магнитна буря, но за наше щастие магнитна буря не се формира. Имаше така леко смущаване на магнитното поле с нощи късто вечерта, но в момента стойностите са нормални. А от тук нататък какво да очакват хората, и по-специално тези, които казахте, са по-податливи на ефекта от магнитни бури, от изригване на Слънцето? Ами, за момента прогнозата е за съвсем нормално магнитно поле. Наблюдават се не толкова много активни региони, но пък в интерес на истината тук в последните два дни тяхното количество се увеличава. Това, което мога да кажа към момента, е когато хората, които наистина са чувствителни, просто да следят информацията в реално време. Има много обсерватории. В България също имаме геомагнитна обсерватория. Тя се намира в Панагюрище. Ние наблюдаваме постоянно магнитното поле, изчисляваме индекса на смутеност. В реално време показваме има ли магнитна буря или няма. Много е важно хората, които, нали, са чувствителни, да следят това, за да се ориентира, защото много се спекулира с тази информация. Да, защото пък съм чувал от експерти, че няма как да се избавим от ефекта на магнитната буря. Да, така ли е? Така, няма как да се избавим от ефекта. Просто трябва да се държим в някакво състояние, което щади организма ни. Нали? Да не се напрягаме, да не се натоварваме, да се консултираме, може би, с лекар, но няма как да избегнем влиянието, да изолираме вълните на магнитното поле. През тази година очаква ли се да има магнитни бури? Тя сега започва. Ами, активността на Слънцето се мени в така наречените слънчеви цикли, които са с продължителност 11 години. През тези 11 години активността на Слънцето се увеличава. Като най-силна е тя в средата на този 11-годишен период.
сега максимума на този слънчев цикъл предстои. Той ще бъде 2025 година. Така че се очаква, нали, активните региони на Слънцето да са все повече и повече, то да е по-активно, съответно да причинява казвате, и повече магнитни бури. Но казвате, през 2025 сега може да сме спокойни, но, поне на този етап. Днеска може да сме спокойни, утре може би също да, за други ден не гарантираме. Добре, благодаря ви за този разговор. Така се разделяме за днес. Останете с програмата на Нова.